Специален поздрав от тати Георги, мама Стефка и баба Лиляна за принцеса Галена, която навършва 6 години. Също така за принцеса Лили. Мила дъще, днес навършва 6 години. Кога порасна така и не разбрах. Пожелавам ти да си добре, да си здрава и обичана. Най-скъпото си ти за мен, моя дъще, обичам те. И за Лили, за моето момиче, за вас тати живее, се бори всеки ден. В труден час, в късна нощ, баба Лилияна винаги до вас. За моите дъщери, за Галена и Лили, за вас всичко давам, без да се замисля. Вие сте моя свят, моя живот. Живота ми минава, големи ставате. Докато сме заедно, се радвам всеки ден. Живота не всичко е злато, вие сте ми всичко. Една прегръдка, една целувка струват повече от цял свят. На здраве за моите деца, за Галена и Лили, от тати Георги,